Нови 49 случая на коронавирус в България са установени за последното денонощие. Така общият брой става 1015, каза генерал-майор Венцислав Мутафчийски. За първи път имаме област, която е повече от София. Това е Плевен с 17 случая, 13 са от завод Мизия, двама в УМБАЛ Плевен и двама в УМБАЛ Червен бряг. За София са 16 случая, Александровска болница 3, инфекциозна болница 1, ВМА 1 и амбулаторни са 11, Видин са 4, Бургас 3, Кюстендил 3, Сливен 3, Хасково 1, Благоевград 1 и Пазарджик 1. Имаме едно непълнолетно лице, но в случай момиче на 15 години в Кюстендил, което е в добро общо състояние и не е настанено в болница. Медицинският персонал 3 нови случая, Видин 1 лекар, Сливен 1 медицинска сестра и Бургас 1 медицинска сестра. Излекуваните са с 4 повече, 174 случая. 47 са вече починалите с коронавирус. През последните 24 часа има 2 нови смъртни случая. Една жена от Сливен на 77 години и 49 годишен мъж, който след 11 дена интубация е загинал в Пирогов. Нямаме данни за придружаващи заболявания на починалите лица. 281 са настанени в болница, 40 са в интензивни отделения. Тестваните за коронавирус у нас към момента са 27 000 души, а целта на щаба е да се правят по 7 000 теста седмично. Най-важното, това което е изискване на Европейския център за контрол на заболяванията, трябва да се хващат първите симптоми. При първа група, най-важно, медицински работници, това са лекари, сестри, санитари в болниците, РЗИ, доболничната помощ и спешна помощ, екипите на спешна помощ. Това е първото, което трябва да се търси активно, първите симптоми на тези лица. Второто нещо, което търсиме активно, това, което преведено за публиката е масовост, това е, искаме активно да минем от пасивен към активен надзор, активно търсиме всички болни, които са с белодробни заболявания, хоспитализирани или на домашно лечение с среднотежка клинична картина. Генерал Мутафчийски каза, че все още е рано и не може да прогнозира дали ще има затворени градове за Гергьовден. Започна изследването за коронавирус на целеви групи от община Нови пазар, които работят на първа линия. Осигурени са 250 бързи теста, като 200 от тях са закупени със средства от дарения и с решение на общинския кризисен щаб. Останалите 50 са дарени от народния представител Нигяр Джафер. Тази сутрин в сградата на болницата в Нови пазар са изследвани служители на лечебното заведение и на спешната медицинска помощ. Всички резултати до момента са отрицателни. Кампанията ще продължи около 10 дни. За COVID-19 ще бъдат изследвани полицаи, пожарникари, социални работници, служители в бюрото по труда, общински служители, които работят с граждани, а също и кметовете и кметските наместници. Още един шуменец отива на прокурор заради нарушаване на карантината. Малко преди 11 часа вчера полицейски служители проверили 18-годишен жител на областния град, който бил поставен самоизолация, след като се завърнал от рискова страна. Мъжът не бил открит на адреса си. За случая информира на районната прокуратура в Шумен, образувано е досъдебно производство. Шуменци приветстват възстановяването на плановите дейности в здравните заведения. Споделят, че не се притесняват да посещават кабинети на лекари по време на извънредното положение. Може би леко ме притеснява, но не чак толкова. Аз си нося маска, гледам, че и там носят маски. Не съм толкова нервна, като ходя. Всичко наред ли е с бебето? Да, даже сега бях на консултация. Всичко е наред. Скоро предстои да се появи? Да. Чакам.
Според мен не трябва да се страхуваме, след като имаме нужда от болнична помощ, би трябвало да отидем. Не съм имала кой знае какви болки, но бих търпяла известно време. Разбира се, ако не е нещо, което не търпи отлагане. Притеснява ви да ходите там ли? Аз съм ходих веднъж, тъй като се наложи да изписвам лекарства на родителите си от личния лекар и нямаше хора. И не ме притеснява това, но ме притеснява по-скоро, че няма да получа съответната помощ при специалист, ако се налага. Дали ще има направление, дали ще може да се отиде на специалист. Защото аз вече така си изпуснах един преглед при специалист за щитовидна жлеза. Просто нямаше как да се случи. Същевременно от диагностично-консултативен център 1 припомнят на гражданите, че здравното заведение продължава да работи при спазване на противоепидемичните мерки. Не е спирал приемът на пациенти в нито един от специализираните кабинети – кардиология, ендокринология, педиатрия, очни болести, уши, нос, гърло, акушерогинекология и гастроентерология. Също така работят и рентгенологичния кабинет и лабораториите на първия етаж. Продължават да намаляват болните от остри заразни заболявания в Шуменско, сочи справката на регионалната здравна инспекция. През изминалата седмица има общо 15 случая срещу 23 за предходния период. 11 са болните от остри респираторни заболявания и грип. При един пациент от Нови пазар е установена салмонелоза. Миналата седмица един се е разболял от варицела. За сравнение, в предходния период случаите са били 5. Сочи още справката на РЗИ Шумен. За първи път училища от областите Шумен и Търговище могат да кандидатстват за учители от неправителствената организация «Заедно в час». Всички директори, които искат да включат в екипите си нови преподаватели от програмата за професионално и лидерско развитие, трябва да подадат своите заявки и свободни позиции през формуляр на сайта на организацията до 22 април. Заедно в час вече 10 години работи за това всяко дете в България да има достъп до качествено образование и възможност да реализира потенциала си, независимо от средата, в която живее и социално-икономическия си произход. Организацията търси, обучава и развива способни и мотивирани професионалисти от различни сфери, които да работят дългосрочно за продължителна промяна на образованието в страната. Започна подмяната на цветния асфалт в пешеходната зона на булевар Славянски. Ремонтът се извършва след разрешение на проектанта архитект Валери Колев и обхваща участъка от Детски свят до бившия профсъюзен дом. В момента се извършва фрезоване на компрометираната настилка на цветния асфалт и ще се положи нов асфалт, само че с битумна основа. Този е с смоли, които не издържаха във времето. И затова се налага да се направи пак обикновения си асфалт с битум, с черен битум. Припомняме, че през есента беше подменена асфалтовата настилка в участъка от паметника на Съветската армия до Цветния пазар, а преди това асфалта пред областна управа. Ремонтните дейности ще приключат до края на седмицата. Затваря се за движение на превозни средства участъка по улица Преслав от пресечката с улица Христо Генчев до улица Селиулу за времето от 7.30 до 16 часа на 24 април. От 27 април до 30 април, също от 7.30 до 16 часа, временно ще бъде затворен за движение участъкът по улица Преслав от кръстовището с улица Селиулу до улица Съединение. Промяната се налага заради планирано подрязване на клоните на дърветата в тази част на града, съобщават от общинската администрация. Временната организация на движение ще бъде обозначена с необходимата сигнализация. Националният статистически институт откри кол-център за пробното преброяване. До края на месец април гражданите могат да задават своите въпроси по преброителната карта на телефон в София 02 907 8430. Експертите имат техническа възможност да отговарят на над 40 обаждания едновременно. Работното време на телефонната линия е от 8 до 20 часа всеки ден. Поради епидемиологичната обстановка в страната пробното преброяване се провежда само
само чрез електронна преброителна карта. То е своеобразна генерална репетиция за същинското преброяване, което ще бъде през януари 2021 година. Електронното пробно преброяване ще приключи в полунощ на 30 април. Всеки български или чужд гражданин, пребиваващ обичайно на територията на страната, може да преброи жилището, в което живее, и своето домакинство. За целта се изисква единен граждански номер, както и номер на датата на издаването на валиден български документ за самоличност. На случайен принцип ще бъдат определени и домакинствата, които ще получат покана да попълнят анкетни карти за изследвания за репродуктивните нагласи и миграционното поведение на населението, съобщават от Националната статистика. Своя първа електронна книга издадоха ученици от средно училище Панайот Волов, град Шумен. Тя се нарича «Приказки за доброто» и съдържа текстове, съчинени като класна работа от момичетата и момчетата от 5 клас. Децата са вложили истинско въображение и показва своите умения да боравят с художествения език и метафората. Идеята за тази книга е на техния преподавател по български език и литература Галина Баджиева. А целта е учениците да могат да покажат на всички, че доброто е край нас, че трябва да вярваме в него и заедно можем повече. Освен това, малките автори вярват, че изпитанието COVID-19 ще ни направи по-силни и единни, и скоро то ще бъде минало. В електронната книга има различни по тематика приказки и те със сигурност ще намерят своите читатели. Някои от децата сами са оформили страниците си в приложението. Днес е светла сряда, третия ден от светлата седмица, в която се почитат Богородица и апостолите. Денят се нарича празна сряда, а църквата почита свети Йоан Богослов, един от учениците на Исус Христос, който пръв повярвал на възкресението му. На Петдесетница, заедно с апостолите, Йоан получил благодатните дарове на Пресветия Дух. От тогава проповядвал усърдно Евангелието и обръщал юдеи и езичници към Христовата вяра. Според народните традиции на светла сряда се изпълняват два обичая за дъжд, плодородие и предпазване от градушка, магии и болести.